Сега ще ви покажа нещо. Ето, ние като украсяваме и това става ето така, даже още сети крамотевици. Ето ме. Да, това е като приятел. Ето това е крамотевици, ама не знам. Буквално, когато започваме да украсяваме, тези грамотевици се появяват. А ето тук се появява един стол и един призрак. Да, ето тук. Ето сега свърши. Обаче като украсяваме, почва и тук, така както тя каза, ето тук седи и не мойта. Давай да почваме да украсяваме. Сега ще украсиме и ще видим да ви покажем пак така. Ето така става. Ето. Между другото не е само грамотевица и се чува някаква музичка. Да, някаква музика, тя чува, аз не чувам много. Сега идва още един приятел, обаче малко ще закъснее, докато влезне. Ето така получава. Ние не сме сами, ние сме трима. Да, трима сме. Да. Ето тук може да изресне сред миг някакъв дух, не знам. Ето може. Това е малко странно. И също така да покажем какво се случва и тук на покрива. Да, ето тук на покрива, вижте какво става. Не знам също. Странно. С статия може да е така направил, не знам. И това е, може и ви да пробвате. Ако ви искате да пробвате това нещо, пробвайте, но внимавайте. Да. И няма значение как украсявате, ние така украсяваме. Вие както искате, ама като украсите и така става. Да, първоначално, като разбраме за това нещо, върху да живеем тук. Да. Тези грамотевици се появяваха без да знаем, защото ние всъщност ограбвахме къщите на хората. И когато се върнахме, грамотевицата почна. И след миг имаше призрак на стола. Да, ето ние се тук. оплашихме. Ето сега Мисля, че спря. Ще се върнем, когато призрак се появи или грамотевиците почна. Да. Тя ще дойде. Ето я. Ето те, Вале. Валя, я се стани малко по-голяма, че не виждат. Няма да виждат. И между другото, ти спря ли, Николай? Спря на пауза. Ето така става. Виж, пак изведнъж стана. Върнахме се отново. Е нашата приятелка. Ето я. Да. Обаче, тя няма говори, защото ние в момента говорим и става микрофония. Не може да се разберем кой говори какво и за това тя няма да говори за сега, но после може би ще говори. Да. И така. Значи хора, сега тук ще живееме и ще чакаме призрака да изресне и да видите. И така, между другото не се знае дали е призрак, просто е странен и прилича на светкавица. Да, на светкавица като. Ама ще чакаме и ще ви покажем. Да, и както виждате, аз си промених аватара, просто когато грабвахме бяхме черни и малки. Да. И не се виждат, за това се промених. Вижте хора, сено окън има. Значи хора, като има крамотевица, е така слагайте и вижте, тук няма крамотевица. Е така правете. Значи хора,
Като слакайте кутии, защото като сте под грамотевиците, може да ви хакнат. И така, че се пасете от грамотевиците. Значи хора през ръка го няма, съжаление, приятелите ми затвориха, така че това ще бъде. И извинявайте, извинете ме, ама няма да стане, не идва. И това е от мен. Дайте лайк и да се абонирайте и кампанката. Така че това ще бъде. Извинявайте. Чао!